През последните 50 години в България имаше два футболни колоса – софийските ЦСКА и Левски, всеки със своите фанатизирани привърженици. Именно тези клубове са печелили 25 от последните 30 шампионата. Именно в тях са се изявявали повечето от най-добрите играчи и треньори на страната. Така че, когато Валентин Станчев отбеляза гол в 84-та минута, който донесе на ЦСКА победа и пета купа за България за последните 10 години, това не очуди никого. Не съвсем. Можеше да се спори, че има нещо нагласено. Провинциалният съперник се казваше Литекс Ловеч. Миналия сезон Литекс спечели титлата, този е на път да стане първия провинциален отбор, печелил трофея 2 пъти поред. И така, кой е Литекс? Екипът на Футбол Мондиале отиде в България, за да го разбере. Ловеч е малък град на около 168 км североизточно от София, населението му е само 48 000. Както на много места на Балканите, и тук миналото съжителства с настоящето. Над града се извисява статуята на Васил Левски, подготвил тук въстание срещу Османската империя през 1869 година. 130 години по-късно тук е на път да се извърши футболна революция. През 1996 година ръководството на клуба се поема от мощния местен бизнесмен Гриша Ганчев. Тук виждаме как той с гордост вдига трофея. Бившият състезател по борба бързо превърна втородивизионния отбор в най-добрия в страната. Преди 2 години клубът дебютира в А-група и веднага спечели първата си титла. Тайната на техния успех всъщност не е никаква тайна. Финансовата подкрепа е от решаващо значение, особено в страна като България, чиято икономика се бори с кризата. Вице-президентът Веселин Богданов е наясно с този въпрос. Спортът е много важен тук. Би било добре да има повече хора като господин Ганчев. За съжаление, икономическото положение е такова, че рядко някой се осмелява да инвестира в спорта. Но господин Ганчев сам е бивш спортист и го прави много успешно. Когато Ганчев застава начело на клуба, той се казва само Ловеч. Литекс е името на неговата компания, която търгува и произвежда горива, кафе и вина. Има и собствена фабрика близо до града за плодови сокове. Литекс е символ не само на успял футболен отбор, той е най-големия работодател в региона. За мнозина Литекс е и начин на живот. Треньорът Ферарио Спасов също е производител, само че той произвежда голове. До последния матч за сезона Литекс бе отбелязал 81 гола с 29 повече от своя най-близък съперник. Хората в този отбор винаги са били привърженици на нападателния футбол, затова и се стремим да вкарваме повече голове. Аз сам харесвам такъв стил игра и включвам 3 или дори 4 нападателя. Разбирам, че подобна тактика носи рискове, но публиката идва на мачовете, за да види голове. Тя очаква спектакъл. Смятам, че трябва да отговорим на желанията на тези, които идват на стадиона. Литекс вече е в състояние да привлича и играчи от чужбина. В отбора има бразилец, румънец, вече 2 албанци и 2 сърби. Всъщност бивши сърби. Защото този човек, Драголюб Симонович и неговият съотборник Златомир Загорчич отскоро са натурализирани българи. И двамата вече могат да представляват националния отбор, и двамата са били включвани в последните селекции. Възможно тяхното решение е продиктувано от желанието да играят футбол в България. Може би това е следствие от липсата на млади български таланти, които да заемат местата на такива звезди като Стоичков, Лечков или Костадинов. Преди да си взема българско гражданство, казах си, първо и най-вече аз съм гражданин на света. След това съм всичко останало сърбин, българин или така нататък. Това е моята втора родина. Домът ми е тук, аз живея тук, семейството ми е тук и ми плащат тук. Аз се усещам като българин. Само на 250 км югозападно се намира Косово. Това означава, че всички българи усещат последствията от конфликта в региона. Но в Литекс сърби и албанци успешно живеят и работят заедно въпреки кризата. Това не е мой проблем, това е проблем на политиците. Мисля, че войната е лоша за всички. Но това, че тук живеем заедно, сигурно означава нещо. Може би светът трябва да си направи някои изводи.
Както Симонович, така и другият български сърбин в Литекс, защитникът Загорчич, е лоялен към новата си родина и към албанските си съотборници. Тук сме двама албанци и двама сърби. Приятели сме и това не би трябвало да се влияе от събитията в Югославия и Косово. Ние играем като приятели и сме приятели и извън терена. На Балканите сега най-важно